по инициатива на Американската социалистическа партия. Идеята за създаване на Международен ден на жената се появява след бурната индустриализация и икономическа експансия в началото на 20 век, която поражда протести за подобряване на условията на труд. Календарната дата се свързва с първата масова проява на жени работнички, състояла се на 8 март 1857 година в Ню Йорк. Жените от шивашки и текстилни предприятия излизат на протест против лошите условия на труд и ниските заплати. Работничките са атакувани и разпръснати от полицията. 2 години по-късно на същия месец тези жени създават своя първи работнически синдикат. В следващите години следват други протести, най-известните от които е през 1908 година, когато жените организират шествие през Ню Йорк с искания за по-кратък работен ден, за по-добро заплащане и право на гласуване. На 27 август 1990 година в Копенхаген се провежда първата международна конференция на жените, организирана от Социалистическия интернационал. По предложение на германската социалистка Клара Цеткин се приема всяка година в една от първите недели на пролетта да се празнува Деня на работничките и на международната им солидарност с цел да се мобилизират широките женски трудови маси за борба за равноправие с мъжете във всички обществени сфери. На Запад Международният ден на жената се отбелязва през 10-20-те години на 19 век, но постепенно замира. Той се подновява с зараждащия се феминизъм през 60-те години на 19 век. В България 8 март първоначално се отбелязва с беседи в тесен кръг на социалисти през 1911 година, а през 1915 е първото публично честване. Като общо български празник, 8 март започва да се празнува след 9 септември 1944 година. От началото предприятия, заводи, учреждения се правят събрания, на които се отчита приносът на жените в производството, културата, науката и обществения живот. След 1960 година честването взема особено широки размери и става любим празник на жените от всички възрасти. Денят е официален празник в Афганистан, Ангола, Азербайджан, Беларус, Буркина Фасо, Камбоджа, Китай, Куба, Грузия, Гвинея-Бисао, Еритрея, Казахстан, Киргизстан, Лаос, Македония, Мадагаскар, Молдова, Монголия, Непал, Русия, Таджикистан, Туркменистан, Уганда, Украйна, Узбекистан, Виетнам и Замбия. В някои държави, като Камерун, Харватия, Румъния, Черна гора, Босна и Херцеговина, Сърбия, България и Чили, денят не е официален празник, но въпреки това се чества. На този ден мъжете подаряват цветя на жените в техния живот, приятелки, майки, съпруги, гачета, колеги и други. В училище децата често подаряват цветя на учителите си. Жената е вълшебно цвете, донасящо безкрайна радост, създадена от боговете да ни дарява страст и радост. Жената е вълна неукротима, изтръгнала от дълбините свобода. Припуска тя сама и няма сила да спре стихията в нейната душа. Жената е сълза неудържима, отронила се нежност, топлина. Тя в слабостта си има сила, света да преобърне пак и пак. Жената като птица окрилена, през студ и мрак открива светлина. Макар различни да са ролите в нейната вселена, жената се остава пак жена. Честит празник, скъпи жени! Бъдете здрави, горди и уверени, смели в мечтите и начинанията си. Покорявайте с красотата си и не забравяйте, че вашето призвание е да правите света по-добър. Бих искала да ви поздравя с едно стихотворение на една наша съвременна поетеса, Станка Пенчева се нарича. Стихотворението се казва "Да бъдеш жена". Имам най-простата служба – жена. Силата ми е в нежността, в ласката. Като малко слънчице нося в себе си светлина. Аз съм покорната, аз съм властната. Ръцете ми не се боят от нищо, което мъжът би сторил. И когато мъжете капнали спят, аз съм будната, неуморната. Аз съм им давала меч и щит, жила съм знамена, пушки съм грабвала. Не права върху моите тесни плещи лежи планина от хиляди трябва. Трябва да ставам в сини зори,
да съм първа в цеха, на нивата. Трябва вкъщи до късно лампата да гори. Мъжете обичат да ги чакаме търпеливо. Трябва да сме готови като деца да им се чудим и възхищаваме. Трябва да имаме такива сърца, които само дават. Защото често и най-силният мъж търси нашата малка сила. Защото ние сме за жадния дъжд, за осъдения помилване. Ние трябва деца да родим и хубави и здрави. Трябва не само скута си да ги държим, а хора да ги направим. Ние трябва да бъдем всичко на този свят. И хляб насъщен върху трапезата. И радващ окото пролетен цвят. И царски жезъл. Като слънцето да носим светлина. Като земята да бъдем нужни. Такава е нашата проста служба. Да бъдеш жена. И сега една легенда за това как е създадена жената. Дълго време след като е бил сътворен света, жената още не е съществувала. Мъжът отишъл при Бога и заявил, че животът му е много скучен. Замислил се Бог в продължение на 460 хиляди години, мислил по какъв начин да разнообрази живота на самотния мъж. Решил да направи жената. Но тъй като изразходил всичките си материали при сътворението на света, помислил още 8000 години. И най-после взел няколко лъчи от яркото слънце, прохладната омая на нощта, красотата на лебеда, сладостта на меда, игривостта на водното конче, притегателната сила на магнита, очарователните черти на зората, изгрящия жар от огъня, трепета на сърната и всички движения на калайджията. Бог смесил тия неща, но за да не прилича на мъжа, към тия красоти прибавил сълзите от крокодила, хитростта на дявола, нахалството на конската муха, вината на магарето, отровата на усойницата, алчността на акулата, усмивката на котката, приспивателната сила на опиума, непостоянството на вятъра и всички ужаси на войната взети заедно. Бог отново смесил това, тъкнал живот и в резултат се получила жената. Вземи я пази както си я получил и не се мъчи да я преобразиш. Благоденствай си я до смъртта си. Така Бог създал най-необходимото зло на земята – жената. Както знаете, 8 марта е ден на майката, не само на жената. Затова имаме една изненада за вас. Всичките звезди небесни искам да ви подаря. Как ще ми моето детско слънце благодаря.
Благодаря ти аз.
дирижира с опашката си.